Тези риби ядливи ли са? Това е риба жаба, една от най-токсичните в света. Силно не опитвайте. Тези риби ядливи ли са? Това е кална риба. Ядлива, макар и оскъдна. Едва за зъб. Тези риби ядливи ли са? Това е риба фуго. Ядлива е и дори може да се използва за почистване. Тези риби ядливи ли са? Това е жълта треска, като водни златни кюлчета. Фанеш една, може да си купиш луксозна кола. Тези риби ядливи ли са? Това е европейски сом. Ядлив, въпреки грозния вид. Месото е неочаквано вкусно. Тези риби ядливи ли са? Това е летяща риба. Ядлива, един от малкото океански авиатори. Тези риби ядливи ли са? Това е умираща сьонга. Неядлива поради високи бактерии и лоша текстура. Тези риби ядливи ли са? Това е спинорок. Ядлив, но грозният му вид го прави труден за ядене. Тези риби ядливи ли са? Това е златна рибка ранчо. Неядлива, скъпа и недостъпна за повечето. Тези риби ядливи ли са? Това е електрическа змиорка. Ядлива, но напрежението й достига 800 волта. Много опасно. Тези риби ядливи ли са? Това е котия риба. Токсична и неядлива. Яденето й може да е фатално за часове. Участвай в giveaway майна.